И здравейте, приятели, и добре дошли отново в канала ми. Днес сме с моя готин братовчет. Като първо забравих да кажа, в това видео съм с микрофон, което е доста очудващо. Това е моят братовчет Петър. Той се е кръстил Патъра Рамана. Има доста добри оръжия и скинове. Бро, направо имам всеки бъндъл. Ок, добре, ясно. Сега, приятели, сега включваме се. Така, готови сме. Така, пускаме 2 в 2 да играем. Браво! Хора, за първи път братовчет ми участва в канала ми. Той е доста добър, изцяло като човек. И му благодаря, че прие поканата ми. Арена, брат, арена. Браво! Браво за арена. Може да съм този път от телефон, ама все пак знам трюкове за телефон. Знаеш ли какво? Какво? Включил съм си контролера от телефона. Добре, това е яко. Окей. Избирам си флеймтроуър, слингшот, ръце и... Как се наричаше това? Първи кил. Втори кил. И аз имам първи кил. Браво. Ма хора, проблемът ми е, че просто е така от само себе си контролера ме кара да мърда. Знам, и аз като играя от PlayStation същото нещо. Мене ме убиха от флеъргън, обаче нищо. Ти, Петю, всички оръжия в играта ли имаш? Да, само че без онея с лилавите имена. Ти граплер имаш ли? Да, имам го. Имам скин на него. Някой е ядосан днеска. Говоря за други, а не за тебе. Да, той доста се е развихрил с този снайпер. Да, много И го убих. Развихрил се като гранушка. Между другото ви напомням, понеже ние сме добри хора и подкрепяме другите YouTube канали, ви съветваме да се абонирате и за другите канали. Ники Гейм. Ники Про ли беше? Ники Про БГ, Слей Гранушка в TikTok и другите. Затова ви съветваме, абонирайте се за тях, защото ние сме добри хора и ги подкрепяме. И аз съм като идва генерала Гранушка. Идва генерала... Убих ги дабъл кил с ножката. Браво, Хора, пишете в коментарите, ако искате пак да правим такива видеа. Петьо, пускаме, искаш ли Beginner 2 да пускаме да се правим на нула? Какво е Beginner 2? Да се вижда това. Да, искам да се правя на нула, бро. Ма не можем да ги сложим. Защо? Не знам. Нека погледам към шутинг рейнджа. Добре, много е грозно, не ми харесва. Аре, пускай матч. Хора, добре, пускаме. Не се чувахме през първия мач. Окей, ред. Добре, хора. Кросроуд! Рете снайпера, бро. Тъкмо ще снайпера. Тъкмо ще го използвам. Рете на Crossroad, хора. Да. Я ми виж снайпера, бро. Да, много е готин. Хора, пишете долу в коментарите, ако искате да правим Пишете W в чата. W in the chat. Мене ме снайпнаха със същия твой снайпер. Снайпвам.
Хора, виждате какъв братовчет имам с какви хубави скинове. И аз искам да съм така като него. Хора, обаче нямам възможности. Роко, пис, помогли за робъкси? Малко, но. Ок, мене ме снайпнаха. Взел съм си летния скин кейс. Виж, от това ми е от летния. Аха, добре. На ремонта. Ама изобщо не го използвам буквално. Добре, мене ме снайпна. Аз снайпнах него. Хора, много искам да имам снайпер, много искам някой да ми гифне стартер. Много искам някой да ми гивне стартер оръжията и аз да съм такъв пейтуин като братовчет ми. Защото много искам да имам всички оръжия. Поне всички коман оръжия. Бум, снайп. И се чудя, доста да се чудя дали някой ден някой ще ми гифне Ама виж това, някои оръжия. Наистина, надявам се някой път, наистина някой, който има робъкси, да ми гифне стартер коман оръжията. Защото наистина... Аз съм сляп тук, кой хвали той? Най-накрая виждам. Това си ти. Че не ми пише кой ми е от отбора. Хора, пак ви казвам, много искам някой да... Хора, много искам пак някой да ми гифне. Къде е той? Ще те снайпне. Къде е той? Много искам аз да имам такива оръжия като тебе, някой да ми гифне стартер коман пака. Чакай, той е имал моя. Браво на него. Петю, представяш ли си някой да ми гифне стартер коман оръжията? Представям си, ако беше на видео, ако се случи на видео. Да, наистина, щеш да е много яко. И къде си, бе? Така. Че си помислих, че си враг. Не. Къде е лоша, бе? Той майка снайпна. Мене се опита да снайпне. Добре, кажи ми къде е. Не знам. Виждаш ли го някъде? Не. Защото играя сейф. Чакай малко, отивам с револвера да видя под земята. Може да се е скрил. Всъщност може да е и жена. Нямам идея. То скина е на жена. Къде е? Къде е? Кажи ми. Умрях. Кажи къде е. Не знам, не го видях. Обаче ние ще спечелим рунда. Просто ще се скрия. Какво ви казахме? Хора,